Здравейте, Неян, това е Неян и ми омръзна да губим свестни пичове. Със сигурност не съм единствения, който познава или е познавал пич, който е, значи, бах ти свежия маняк, някакво такова. Много сте си близки, много сте си гъсти, нали, вършите някакви много забавни работи, такова, мислите някакви проекти и изведнъж този пич си хваща някаква приятелка. Но то това не е някакво нормално страстно момиче, някакво такова нещо. Не, това момиче нито се вързва с него, нито се вързва с това какъв човек е бил преди. И някакво той, ако е бил някакъв мъж на място такова, то сега той се размеква такова, разпада се, някакво започва да прави някакви работи, дето до сега никога дори не си е помислял. Някакво почва да флънква планове, той човек не може да се видиш такова. Някакво, винаги парите са му проблем, винаги ти казва, нали, ами аз тук нямам пари в момента, нямам пари. И всичко това заради момиче, което шансовете са изключително големи да не го харесва. Значи, това момиче е било там, насам, натам, нали, в дискотеките, знаете и какво си. Бото не му пука. Него не му пука за това. В неговите очи това момиче е любовта на живота му едва ли не и ще направи всичко, за да я задоволи, нали. Да, ама това не е правилно. В смисъл, едно е да си мил към приятелката си, ама друго е да поставяш приятелката си над приятелите си. Never quit on your day once, или както там се вика.